топките е добре с топки. Малко да започне да си скачи гума на огада. Това ще е третия епизод през 2012. И снимам, както знаете, вече на дърт. И следващия блок дърт ще го кача утре. Не, това съм го на... Ще кача първо този. Както видите, сега ще ще го забавя куп. Тесто създание през 1917 година. Сега ще посрещам играчите. Ето ми те да ги бъдат малко. Много малко. Ово искам да ме купите. Що можете да се молите? Можете да се молите. Странното е, че Димитър Бълот е един от най-високите опаши, ето като Кучевачко и Макарец. А това е друго, защото... Едно от една на пръвта си била. Ето ги Руми. Там е студен, защото се са полици с другото. Ето и тяхното. Този мачо. Ето и нашите. Това е закона, ако този вас не са видели. Но се пак на разрешение да започваме, вие знаете сега тези групи. Аз така да следи. Враз, откъде мами. Видиш. Ими. Мами. Нани изстреля, но толкова малък кило няма просто так да кара. Иначе добре се прави. Но все пак не гледа на 4 човека. И бъд се да завърти топката в безпят. И сега Даниел Орлан, към не вижда видите. Това се сблъска с... Не да се отбери. Сега видиш. Това че ме се сме много точно пас към мен. Добра, но все пак да си ме прави към мен. А сега ще сте брали с топката. Към Димитър Ворот, но няма... На Димитър Ворот сега ще се бъде. Това е врагок. Центрини към Димитър Ворот, ми е уникален гол на Ворот, дами и господа. В 16-та минута Димитър Бербатов се разписва и повежда в резултата. Там ще е това в резултата в 16-та минута с 1-0 дали на шкода. Ето и откъде е започна. Тя не е там, не спеша там, да? Не знаете, да? Вижте невероятния гол на Бербатов, просто много добре насочи топката. Както и Евра много добре центрира. Вижте. Бум. Трябва да спадаме. Да. Един на нова за майстрена. За сега не сме нямали загуби. Може ли да е нараден с това сега или загуба. Най-вероятно. Но сега това ще става в по-предните тяло. Това е сега ми е лесно. И сега... Не... Как нещо сега се прави? Не знам, бе, не сега продължам, бе.
на мами. Но това е добре мами, но... Сега, Флетчер... Сега, Свенсън, добре съм месо Джонсон. Свенсън ще хвърля. Мани! Евара се сега. Джонс! Но това е. Сега Валенсен. Дърбак. Рафел. Андерсон. Добър пас към Нани. Нани не успя да имаме тук добре. Не ще се пъти на. Това съм бит. Отново Нани изгуби топката. Но сега види, че ще разсна на сега. Не. А това е краят на първото време на ден за сега. 1-0. И сега ще започва второто. Приса. Как се чита това? Лагби. Лагби не мога. Той че ми оставя за сега, като на Руми направи пал. Което беше безмислен просто. Това ще е едно. Андерсен дори ще стигне топката, стига я! Даже остава центрира към дърбата, който обаче не успя да играе с топката. Що игра на мен много по-добре. Сега видиш! Се намеси добре, но все пак аз съм бил. Направо това. Направо това трябва да ме обитава. А сега бъде се. Това дава на Дърбак. Дърбатов стреля! Все пак няма гол. Ще бъде топката. Ако те не отписна сега, но не мисля, да ти беше оцелен колега, така ще ще бъде. Така сега, ровен към. Не мога отписна. Руни. Дърбат. Сега дърбат. Дърбат, ще ще бъде толкова, да ще бъде най-важната елементи. Тук този фол, който ми трябваше да извърши канали, но не мога. Да, е добра глава към монтата на Дагия. Какво се справим? Сега ламто пред монтата. Дърбато сега. Два колона изгуби топката. Защо? Видич. Добре... Джонс. Сега. Това става много супер, не тешно. Рафел, добре на стъпка. Джонс. Сега шанс за контратака. Руни. Руни, Руни, Руни. Добре. Добре, добре мина. Не, защо? Андерсен. Какво стана аз да подам това и подам? Сега... Това е опасна атака! Тук много опасно! Се разминя топка играта на 8 бълца и на стъпката. Те пак вече трети поле на матча завършва 1-0 за матч на Юнайтед. Винаги сте лични играчи вкарвам. Това беше с Руни, после с Валенсия. А сега взимите Дърбатов от много положение и пред двете врати имаше много положение, но все пак едно положение беше реализирано във вратата на Аусенбург. Ровно че не бъде. Ето го
Yo creo que debe ser así, ¿verdad? Va a poner un disco que te va a dejar para cubrir derecho, etc.